Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в моята кухня и отново ще приготвим нещо вкусно. Наближават великденските празници и по традиция в нашата страна се консумира агнешко месо. Агнешко, шилешко, овче, кой каквото намери. Искам да ви покажа една по-различна рецепта, един вариант да си приготвите агнешко месо. Може и шилешко, както казах, и овче. По-различен начин, който може да ви хареса и да останете доволни. Ястието, което ще сготвим, е руло от агнешки гърди. Започваме с месото. Така, това са 2 кг, малко повече от 2 кг агнешки гърди, които аз си бях приготвил да обезкостя изцяло, да извадя ребрата, да извадя гръбнака, но в месарския магазин бяха така любезни, това направиха вместо мен. Тук има още 1 кг подобно месо. Ето виждате, това е около гръбнака филето и всичко останало, което ще нарежем за пълнежа. Другите продукти, които ще ни бъдат необходими, са съпътстващи, така да ги наречем. Това са 2 глави лук, който иска може да сложи пресен лук. Аз смятам, че на такова месо отива стар лук. 1 морков. 1 лимон, който ще обелим и от него ще използваме само частта без кората, но не сок, а ще нарежем, ще ви покажа как ще го прибавим. Кълцана сладка чушка, това е червен пипер, тук има булгур. За зелената част да ви кажа ще сложа пресен чесън, по-голямата част от зелената част, от бялата ще преценя дали ще я сложа. И също магданос, розмарин пресен и пресен джоджан. Може и мента, кой каквото предпочита, кой каквото има. Не знае дали споменах черния пипер, солта и червения пипер, който иска може да сложи и лют червен пипер по желание. Сега вече може да започнем с обработката на месото. Допълнителното количество месо ще накълцаме на малки хапки. А това е голямото парче месо обезкостено, което ще направим рулото. Ето вижте горе-долу такива парченца месо. То е шаренко, затова няма да слагаме мазнина, когато го обработваме. Няма проблем, ако желаете, вместо това месо от страниците да ползвате примерно месо от бута, каквото искате. Или някакво друго месо, защото то е пълнеж. Нарязахме месото, сега трябва да нарежем зеленчуците. Всички знаете как се реже лук. Ще взема този по-тънък нож. Ще го нарежем така, че да бъде като за манджане за салата. Сега остава да нарежем и моркова. Моркова трябва да бъде нарязан на малки купчета. Но не е грешка, ако не ви се занимава да режете на купчета, може да го направите на ренде. Или ако имате блендер, аз ще го нарежа така, защото той не е голям. На чесъна първоначално нарязваме само перата, тъй като перата дават по-хубав цвят. Има хора, които не обичат чесън и те могат да не слагат чесън. Могат да сложат лук, лапът или спанак, каквото искат. Аз обичам чесън и мисля, че на това ястие чесъна много добре ще му върви. Следващото действие, което трябва да извършим, е да запържим месото, лука, зеленчуците, подправките. Също аз вече измих булгура, който в по-крайния етап на пържене ще започнем да го приготвим както се приготвя ризото, за да може със сигурност да се свари в плънката. Пуснете котлона да работи силно, за да може бързо да се отдели мазнината и водата, която има в месото, и така ще забържи по-ефективно. От звука вече се усеща, че месото се запържва. Време е да сложим да се запържи лука. Ако забележите, че мазнина няма,
Вземете и налейте няколко капки олио или някаква друга мазнина, защото все пак трябва да се забържи. Лука вече омекна. Слагаме морковите. Слагаме и чесъна. Така, време е да сложим и подправките. Червен пипер, червена кълцана чушка. Няма някакви точни дози. Сложете колкото обичате, колкото ви харесва. Слагаме черен пипер. Солта ще сложим накрая. Виждате, лимона вече съм го обелил и сега ще го нарежа на 4 части. Така, на 4 и на такива малки парченца. Ето е така трябва да стане лимона. На такива малки парчета, без да изтисквате сока. Като нарежете на малки парченца лимона, го смесете с джоджана или ментата, каквото ще сложите, за да се запази свежестта. Време е да сложим клончетата розмарин. Сложим тук 2, а другите ще ги сложим след това в самото руло. Ако не обичате розмарин, не слагайте, но аз смятам, че е много подходящ за това ястие. Някой ще каже, баба ти розмарин е слагала. Ами слагаше, да. На много места в България тази подправка е популярна от много години, а не от сега. Вече е готово всичко. Наливаме около 250 мл вода. Така ще деглазираме ястието. След което слагаме и предварителния измития булгур. Бъркаме ястието, докато булгура нарасне и поеме течността. Слагаме капака и очакваме да се надуе. Вече може да извадим това, което е останало от розмарина, клонките. Те са си отдали своя аромат. Вече булгура започна да нараства. Искам да ви кажа, че аромата е страхотен. Време е да посолим ястието, всъщност пълнежа на ястието. Посолете по свой вкус, както ви харесва. На дъното на тигана вече вода не виждам, което значи, че булгура е поел. Сега изключвам и оставям плънката да се охлади, след което ще продължим нататък. Това е страницата, обезкостена, както ви казах, обезкостиха ми в месарския магазин. Така, тъй като тук има само ципа в тази част, аз ще взема от тук един пласт месо, който ще го имплантирам, така да кажем, там. Даже по-добре с ножица. С ножица по-лесно ще отрежа колкото ми трябва. Препоръчвам и на вас. Едно такова плоско парче. Така. Слагаме го тук. Това получихме в общи линии. И сега вече може да сложим плънката. Слагаме в единия край. Тъй като плънката е подправена, посолена, сега трябва да посолим и да подправим останалата част. Слагаме червен пипер, слагаме сол, разнасяме от лимончетата и джоджана или ментата. И сега остава да завием. Моята плънка е малко в повече, но въпреки всичко ще се опитам да я завия. Това е рулото, което получихме. Опитайте се да го направите максимално стегнато. Вързах го тук с едни връзки, за да мога да го пренеса. Така, сега трябва да сложим отгоре сол и пипер на тази част на месото. Слагаме и червен пипер и го леко натриваме. Дори сега ще сложим малко и олио. Така, за да може да отиде навсякъде равномерно, по-равномерно.
И така, скъпи приятели, сега трябва да му сложим малко водичка, защото за всеки случай да не би булгура да не уври, така че 2 чаши вода не са му излишни. Ако някой желае, може да сложи примерно вино или бира, негова си работа, но трябва да има течност, за да може, като го опаковаме в фолиото, то да се задуши, да се свари, а след това ще го отворим, за да може да се запече. Слагаме го в фурната първоначално на 200 градуса за половин час, след което още 4 часа на 160 градуса. Ще се видим след печенето. Здравейте, скъпи приятели! След 4 часа печене на нашето руло от агнешки гърди, току-що го извадих, отворих. Вижте какво сме получили. Надявам се това, което виждате, да ви хареса. Сега да пробваме дали се е изпекло. Добре, така като гледам е много добре. Има коричка хваната отгоре, хванала. Сега ще го оставим малко да изстине, след което ще го опитаме. И така, скъпи приятели, ястието вече поизстина. Нашето прекрасно ястие от агнешко месо. Така. И сега вече ще може да го опитаме. Слагаме едно парченце в чинията. Така, тук добре да се вижда. Да видим какво има вътре. Това е месото, както вече виждате, от външната страна. Отвътре има други меса и булгур. И сега да го опитаме. Искам да ви кажа, че е нещо страхотно. Наистина много вкусно. Видяхте, че не е кой знае колко трудно да се направи, но си заслужава. Нещо по-различно за празника. Направете си, ще останете много доволни. Ако ви е харесал филма, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!